Те... Ами, да, всъщност, общо взето идеята на това, което искам да разкажа днес е малко, ще се върна към моя опит. От това, което съм се сблъсквал аз през годините и с драмите и с казусите, които съм изживявал, и ще се опитам да давам така, как да кажа, да ви помогна да не се сблъсквате с драмите, които съм имал аз. Всъщност, преди да започна, само искам да попитам колко от вас са технически, в смисъл колко от вас говорят технически език, програмират или занимават с това. Въх, добре. А има ли хора от бизнес гледна точка? Добре. Ами 50-50 сте, така че се опитвам да давам от двете страни на барикарата. Говоря всъщност това, което ще ви разкажа днес. Също се опитам да ви представя малко претенциозно или не от моя гледна точка какво разбирам аз под User Experience и защо считам, че това е по-правната теория. Ще ви разкажа какви са основните неща, които поне според мен, пак съдейки от моя опит, трябва да направим преди да започнем какъв си да било проект. Независимо дали става въпрос за електронен магазин, дали става въпрос за прост презентационен сайт или става въпрос за някаква онлайн услуга, която искаме да предоставяме. Всъщност как реално се случва целият процес, в който извървяваме преди започването до края, успешния край оптимизирането на, ако ще може да се каже, че има успешен край всъщност на един проект. И всъщност общо взето да, стъпките, през които минаваме. Преди да започнем обаче задължително фенси плод, разбира се. Няма как. Стив Джобс, човек, който наистина смисъл, това изречение реално поне според мен обединява всичко, което всъщност става тук. Всичко, което искаме да кажем, когато става въпрос за един дизайн. Всъщност дизайна като такъв не е просто фенси бутона или фенси картинката или не знам цялото разположение на страниците, видеа и така нататък, така нататък. Това са просто инструменти. Дизайн е начинът, по който един потребител интерактва с един продукт или с една услуга или с един сайт или с каквото друго щете. Убеден съм, че голяма част от вас са виждали тази картинка. Има ли някой, който да не я е виждал всъщност? Май не. Ами всъщност това не е user experience. Това е какво иска нашия потребител. Тоест той тъп и упорито или умно и упорито иска да се мине по тази пътека и въобще го интересува, че някой е направил завой. Факт в случая той е прав. Всъщност user experience, поне по начин, по който аз би го дефинирал за себе си, е всъщност изкуството да правим нещата да се случат по-лесно, по-добре, по-бързо и разбира се в крайна сметка това нещо да се отразява на потребителя. Като тук е много важно да знаем какво разбираме като потребител. Потребител не е само този човек, който стои срещу монитор и гледа сайта. Ние потребител и този човек отзад, който ползва сайта, който кара сайта да работи, който ако щете качва ново съдържание или променя съдържание, който следи показателите на сайта, който анализира, който дава препоръки. User experience всъщност се мери само по един единствен начин и то е буквално кефа, с който потребителя интерактва с продукта. Какво разбирам под кеф? Сега ще ви дам един пример от тази сутрин преди 2 часа. Идвам насам, нямам удоволствие да живея в някъде в централния район, не знам дали удоволствие всъщност в централния район на София да живея. Живея в другия край буквално и решавам като един столичен гражданин да си взема метро. Всичко е супер, аз отивам, нямам кеш. Имам карта. Отивам на спирка Вардър и казвам добро утро на една дама, която видимо света и беше крив. Добро утро, мога ли да си плата с карта, защото по централните спирки може. И тя дори без да се обърне, без да ме погледне път. Но. Това е user experience, хора. Мисля, ето, просто. Аз искам да ползвам метро. Супер удобна услуга, много ме кефи, много да ползвам, както работя малко по-в центъра, съм супер щастлив и доволен от факта, че мога да ползвам това метро. Обаче, като отида и да ме посреща един такъв тулуп, и ме кажа, и ме е става лошо. И това всъщност реално създава, всъщност убива кефа от мен да се возя в метрото и да душа различни аромати. Да. Всъщност, в продължение на това, което ви казах току-що, User Experience е буквално отражение на начина, по който вашата компания третира потребителите. А освен цената, хубавата картинка, какво беше третото, което казах преди малко, господин Егоре? Цената, картинката... Да, благодаря. Всъщност отношението на компанията продава. Защото всъщност целта не е просто да дойде един човек при нас и ние му казваме дай ми тези пари, на тия това, защото е много ефтино, ами цитира това занятие, всъщност този човек да го превърне в рекъринг потребител. Т.е. той да дойде пак и пак при нас, който става само по един единствен начин. Не се. Ами съжалявам, обаче още нямаме тук такъв пост. Терминава е там има банкомат, ако искате може да си изтеглите. И после елате при мене, защото като си пъхнете 10 лева в машинката да си платите автоматчето, ще ви падат гащите от стотинките, които ще ви върне като рез. Второто е по-добре, нали? И да. И всъщност много важно нещо, което съм се убедил аз, е, че всъщност user experience като такъв, и то не е боднеш пръчка, пиеш вино, готови сме, нали смисъл, направихме го, крап, оптимизирахме сайта, малки са картинките, минифицирали сме там, CSS, JS и всичко, готови сме.
презирам света. Не. Това нещо се случва непрекъснато. Защо? Нали, от една страна нещата се променят, в смисъл има нови технологии, ето сега фирма WordPress за Gutenberg, което касае потребителите отзад. В смисъл отзад, нали, бекенда. Да си кажа. Имаме непрекъснато излизат нови и нови технологии за оптимизиране, в смисъл да правим по-фенси картинки, по-фенси слайдери, по-фенси видеа и така нататък, така нататък. И всъщност как работи цялото това нещо? В смисъл, кои са нещата, които ние трябва да вземем предвид, когато започваме да развиваме един проект? Въпросите, които ще дам тук, са си изведени из цялата моята практика, нямат претенцията да бъдат невероятна мъдрост или някакво нечовешко познание. По-скоро ви казвам въпросите, през които съм минал. Въпросите, които ми е правя впечатление, като си ги задам преди да започна да правя каквото и да било, ми е много по-лесно да го правя това нещо и да изкарам резултата, който после човек отсреща каже, е това исках. Като тук човек отсреща визирам, както хората, с които ние работим, визирам дори четете девелоперите, тук си има един приятел, който е така здраве, Жоко. Да. Както девелоперите, които го правят, защото ние обикновено девелоперите, ема ти тук са не ми казва, това не ми казва, но аз тук къде да знам да го предвидя. Крайният клиент, юзера, който работи за вас, мирам, ако имате електронен магазин или ако щете маркетинг човека, и общо взето идеята, целта на занятието не е нещо невероятно, а просто да си направим нашия си живот по-лесен, защото в крайна сметка нали, никой не обича да бъхта като идиот и накрая да му викате бати колко не става това. Всъщност идеята е, задавайки си тези въпроси, включително да накараме хората от целия екип, който е замесен в проекта, защото нали, независимо дали сте агенция и правите това за вътрешна потреба, това за ваша собствена компания, в крайна сметка всички сме един екип. Ако проектът стане, става за всички, ако не стане, не става за всички. Първият въпрос е всъщност какво? Това е единствената крайна цел на моят продукт. Нали, много хора ще поспорят, но това е един сайт, не мога да има една крайна цел. Или някой ще каже, да, аз като има електронен магазин, моята крайна цел е да продавам. Ми не. Що? Защото всъщност магазина, инструмента му е да продава. В смисъл, това е инструмента за правене пари. Всъщност крайната цел отново показваме е, че всъщност потребителят трябва да стане хепи. Хепи означава, като си купа. Ай, скрита реклама. Ако си купувам iPhone, що си купувам iPhone? Защото знам, че това нещо го отварям, цъкам, за 20 минути ми се синхронизирало с стария ми iPhone, аз имам същия телефон, за 20 минути той работи. Точка. А не, да го отворя, пасана, какво да направя, как да направя, те ми е такива опътвания. Не, това цялото на занятието. Също важи и за това каква е нашата крайна цел, и потребителите ни са хепи. И трябва да сериозно се замислим всъщност, дали потребителите ни, ще ви разкажа малко по-късно за един сайт, който направихме точно с тази идея. Дали потребителите ми изобщо разбират за какво имат нужда от продукта или услугата, която ще получават. И чак тогава ще почнем да говорим каква е тази услуга всъщност. Следващия въпрос е всъщност кои са нашите потребители. Значи ако говорим на девелопери, казваме едни неща, ако говорим на маркетинг хора, казваме други неща, затова ви питах и в началото. Ако говорим на, не знам, ако говорим на хора, не знам, от северо-западна България казваме едни неща, от югоизточно други неща. В смисъл, много е важно да знам на кого говорим, за да може да се адресираме правилно послание. Как го правим и как те консумират нашия продукт? Дали го ползват на телефон, дали го ползват на таблет, дали го ползват вкъщи, дали го ползват в метрото. Далеч съм от идеята, че ние можем да знаем всички тези неща преди да започнем, но е хубаво да имаме някаква идея и някаква представа, която в последствие да потвърдим или да опровергаем. Защо? Защото ние, нали, в смисъл, аз казах, че обичам да тичам, сега в момента върна, че съм малко над тегло килограмите за тичане, но работя по въпроса. Като ще ви кажа, значи тичал съм, имам около 20-тина полумаратон и един цял. Имах удоволствие да бягам на класическия маратон в Атина. И там бяхме с един мой приятел. И тръгваме сутринта, те там ви возят едни бушета в 5:30, тръгвате към маратоните, возят един бушите, возят, ама това е маршрута, по който ще минеш после навръщане. И бяхме се с моят приятел Кирче, аз викам, Кире, брате, ние това не мога да го изпълзиме, ти искаш да бегаме. Как да стане тази работа? Обаче човек си прави план. И аз си мисля, сега искам да го избягам за 4 часа. Амбициозна цел, за съжаление не можах да постигна. И като си направи човек плана и знае, че аз съм да го избягам този маратон за 4 часа. Аз знам, че ако на втория час не съм някъде около 20-21 км, шансовете ми драстично намаляват. Също и тук, ако аз си мисля, че потребителите ми го ползват на мобилен телефон, оптимизирал съм за мобилен телефон и си следа в последствие показателите, ще знам всъщност дали моята идея е била правилна или е била грешна. Респективно ще имам план А и план Б, по който да действам. Има ли някакви излишни, специфични изисквания? Това също трябва да знаем предварително, особено много, когато става въпрос за девелопмент. Мисля, тук визирам и кощете някакви регулации, някакви специфични консенти, примерно ако се продават някакви продукти като храна или лекарства, които искат изискват нали, специфични съгласия от страна на потребители, специфична информация.
И също така информацията, която искам да събирам. Христо преди мен е много хубаво направил, много хубаво каза това и с таговете. Няма лошо да си наблъскаме всички възможни тагове на света, ама ако те ни трябват, келфай да. В смисъл, много, дали това включително помага супер много на девелоперите, които сетват нещо предварително, защото му кажеш, аз искам да знам, например, искам да си вада репорти, хората от мобилни устройства, какъв оборот ми генерират, и хората от десктопи, какъв оборот ми генерират, и хората от таблети, какъв оборот ми генерират, примерно. Девелопер ще знае това за предварително и ще може да си го сетне от самото начало, а не после, като му кажеш, това само от къвто магазин, аз да не знам откъде ми идват парите. Ми, всъщност трябва да се поставим в обувките, включително на девелопера, който човекът, не в неговата работа да напише читав код, който да работи бързо, не му е работа да познава бизнеса. Трябва да го разберем цялото това нещо. И всъщност накрая, не на последно място, е начинът, по който комуникираме цялото това нещо, т.е. дали ще го маркетираме, как ще го ремаркетираме. И много важно нещо, което много хора пропускат, последващата комуникация с потребителя. Какво означава това? Смисъл. Сделката не приключва в момента, в който паричките влезнат по банковата ни сметка. Противно очакване. В смисъл, тогава потребителят първо започва да изпитва удоволствието от нашия продукт, респективно неудоволствието. Тоест за нас е важно да знаем в последствие включително този потребител, как да го обгрижим, така че той да остане хепи с продукта си. А не просто само да му фърляме там една кутия, му казваме, парите са при мен, оправи се. Yeah. Иначе казвам, цялото това нещо, ако трябва да го обобщим в едно изречение, то е, сядате, събирате се, мислите и излизате с един план, в който реално наистина, как да кажа, наистина имате ясна идея къде ще стигнете. И всъщност цялото това нещо, аз да ви го облека и да не говоря в едни красиви приказки, ще ви разкажа една история с едни мои приятели, с които всъщност дигнахме един e-commerce сайт. Сега държа да кажа, аз обичам да кода, но съм много далеч от истината. В смисъл, да кажа, че съм ниско към средно към ниско ниво. В смисъл, знам за какво става въпрос. И те приятели ми се обадиха, казаха, искаме да дигнем ето магазин. Значи Cookit, няма да правя реклама, е доста интересна платформа, ако обичате да готвите, всъщност тези хора ви доставят продуктите за определен тип ястия, които си порционирани, така че примерно, ако искаш да ядеш два бургера, не да си купиш 6 хлебчета и 3 кила месо, ами да ти дойде точно това, което ти трябва. И сега как го направихме? Всъщност казахме, искаме тези хора и казаха, искаме да продаваме рецепти, готови рецепти. И всъщност общо взето, освен рецептите, обаче искаме да изкараме още малко, да си диверсифицираме приходите, като всъщност освен рецептите искаме да предлагаме и свързани продукти с тях. Примерно тигани, ножове, напитки. Общо взето да го направим така, че всъщност потребителят хикс, като влезе на този сайт, да може да тихо и кротко да си купи това, което му трябва да си изготви вечерата. Буквално да си изготви вечерата, дори да няма тигани. Само котони не може. Не, ама да готви без котон, трудна работа. И всъщност преди да продължа, също искам да ви кажа така, Cookit далече не е най-доброто нещо на света, по платформата има още много да се работи. Но смисъл, тук ще стигнем и до края, когато ви казвам, че цялото това нещо е процес, който той не спира. Аз вече го казах днес, но после ще го кажа. Ще го кажа още поне 2-3 пъти. На кой говорим? Ми всъщност на хората, които обичат да готват и които като мен ги мързи на хората пазаруват всеки ден и въобще не искат да фърлят храна. Защото това си е светотатство, ако ще аз така би го нарекал, но при хора, които умират от глад да фърлиш храна, е тъпа работа. Къде го ползват? Не, в смисъл по-скоро как го ползват? При ми всъщност към момента трафика показва, че го ползват предимно на мобилни девайси. И ето тук е едно от нещата, които бихме искали да оптимизираме. Та картинка далеч не е крайния резултат, който бих искал. Тоест реално ще работим да го подобрим. В интерес наистина в началото си мислим, че го ползват предимно на десктоп, уби. Така, има ли някакви специфики? В смисъл, преди да започнем, в смисъл, аз ще ви кажа, те дойдоха хората към мен и казаха, искаме да си направим магазин. И аз казах, супер. И започваме да правим магазина и аз почнах да задавам въпроси, хубаво, вие ще продавате рецепти, обаче има някакви специфики на тези рецепти, така, как-то няма. Нали, смисъл, много е важно, примерно да речем потребителя да може да прави, да си избира кога да му го доставим това нещо, защото може да иска да го доставим на обяд, това може да иска да го доставим вечерта, може да иска да го доставим в четвъртък, примерно. Тоест започнахме да влизаме в някакви такъв тип специфики. После казаха, ама ти знаеш ли, че ние освен рецепти, искаме да продаваме и примерно към рецептите да мога ти препоръчам вино. Искам освен вино да мога ти препоръчам и то е супер добър нож. После казаха, ама ти знаеш ли, че освен ножове и вина, ние бихме искали да мога да правим някакви допълнителни промоции. Тоест, примерно, ако си купиш 8 порции, да ти направим отстъпка в цената. Или ако си купиш, примерно,
10 различни вида рецепти, да ти направим още по-голяма стъпка в цената. И те нещата, не вижте ли как така, леко по-леко започват да се придобиват съвсем различен опит, т.е. облик. От един прост магазин това нещо става доста комплицирана платформа, направена на WordPress. Горд съм. И индиент да действи, защото наистина влезе в един доста тегав и сложен процес, от който може да мине потребителя. Хората започнаха да се чудят каква информация да събират, нали, тук въобще се опитахме да помогнем с това, нали, как се държи потребителя на сайта, къде отпада, що отпада, какви са хората, които влизат на този сайт, дали всъщност наистина човек, който обича да готви реално е основния таргет или някой друг, който примерно го мързи. Как ще го комуникират, т.е. тук в случая минахме, казахме, че има реклами, че ще имаме ремаркетинг и най-важното директен маркетинг. Що, защото примерно рече, хората въобще примерно беше хубава къла, че примерно, ако аз кажа днес, сега е събота и кажа, че искам продукта ми да пристигне в четвъртък, аз може да забравя четвъртък, че съм си го поръчал, защото има и такива хора, ще си знаят колко много са всъщност. И т.е. тук започваме да мислим в посока как реално чрез някаква директна комуникация, било то мейли, най-лесно, било то SMS, било то въобщето обаждане. И тук се връщам, например, с метрото, защото метрото може да е супер, ама та слева, където сутринта ми казва, ми от телефона. Същото въжи, примерно представете си, ало, имаш поръчка днес, ще дойде на обяд да си у вас. Или, добър ден, имате поръчен 4 порции, примерно, телешки бургери, му ще бъде ли удобно, той в 12. И ще кажеш, пах, тези хора, как хубаво се грижи за мен. Благодаря ви. Не, шкулам се. Смисъл, те първо започваме. С обещание да ви разкажа за основните етапи, когато правим user experience design. Значи първото нещо, което е най-важно, което облекне, например, наистина да си разбираме аудиторията. И не само аудиторията, много е важно да си разбираме цялото на продукт, услуга, който ще направим. След това е много важно да си напишем домашното. В смисъл, винаги е било много интересно, защо, примерно, да речем, ни хората на определена твърде креативна индустрия, обичат ли ходят да гледат някакви клипчета, кой какви реклами направи, що ги направи така нататък. И следващия момент, нали си дейки един ден и цъкат ги с най-различни сайтове на най-различни компании. Мен хурна чаяве всъщност са. Ако компанията си го направила това нещо, има два варианта. Или е много добро и си го държи така, или е много грешно. И аз започвам да анализирам конкуренцията и си казвам, в смисъл, опитам се да взема кое според мен са работещите примери. Никой няма да, как да кажа, да фалира или да умре, ако дори 2 часа да види какво правят конкурентите, как го правят, ще го правят по този начин. Следващата тъпка е да се мапна целият процес, малко ще ви покажа по-разбирам по това, се мапна целият процес, защото може да звучи скучно, обаче всъщност ако имаме ясна идея за стъпките, през които минават потребители, зависимостите, през които се пораждат от тези стъпки, може да се спестим много главоболя. Дизайна. Като тук не пак държа да отбележа, че за дизайн не е просто фенси бутона или невероятно яката снимка на човек, който стои с мак, цъфнали дървета около него и той фриланс. Не, това не е дизайн. Ма и вие се смеете, ама аз да ви кажа честно, аз почвам се отказвам да работя с имидж банки. Като излиза, че целият свят ползва Mac. Е, тук наскоро ми се наложи да трябва да си търся Windows PC. Ми то всичко ти да подявали. Следващото, даже тук е за този дете, който го ползвам скриншот, тук ми то е направо ми се оттели вола. Минава на бързо имплементиране и разбира се оценка. Като след оценката почваме да се връщаме пак на ресърча, за да може да прецениме дали всичко, което сме искали, е било както сме го искали. И сега, много важно е във всичките тези етапи на процеса, колкото и да не искат, колкото и да се дърпат, колкото и да им се ще да участват всички тези хора. Що? Защото всъщност продукта, услугата, магазина или сайта е продукт на целия екип. И не може да направим продукта без реално бизнес менеджера да кажем аз искаме това от продукта. Не може да го направим без дата анализаторите, примерно да се казва има на мен и трябва то так. Няма как да стане тази работа. Тоест ние ще го направим, няма проблем, обаче после всички повригат и скоро. Еми, че това не си го предвидил, що ти това не си го предвидил, що ти това не си го предвидил, що? И стават големи драми. Сега, директно минавам на картинките. Разбирането, тук пак ви казвам, има доста желание да се работи. Това тук е едно видео, хората си вкараха видеа, видях, че всъщност хората искат да гледат не снимките, а видеята на рецептите, защото ми е много интересно как се готви и изглежда тестия, стана много популярен. Ресърч, всъщност, пак казахме, добрите практики. Не е лошо да се погледат напред-назад. Мапването на процеса, това е процес мап. Това конкретно не е за продукт. Това представлява. Тъпо е, скучно е, обаче мога да ви кажа, че едно такова нещо отнема да се направи 3 дни и спестява 50% от девелопмент времето в последствие. Защото колегата Жорката ще знае всъщност през какви стъпки минава потребителя
И ще му е много лесно да си го подиви това нещо в кода. А не да изпраска ни 1000 реда и след това тези 1000 реда 300 да трябва да ги махне. Примерно 700 да трябва да махне. Тъпа работа. Дизайн, елементи, жестове. В смисъл това си, нали, как реално респондва сайта на различен девайс. Как го виждат хора на различните девайси. Защото едно е 1024 на 768, друго е 1020 на 1080, трето е Retina. Мак. И съвсем различно. Там просто кефелено працай. Тук някакви примери, през които мина, няма да... А да, между другото също само едно. Вижте, тук в случая, това са ми рецептите, а това ми е бакалият. Нарочно съм го отделил бакалият, така че точно този дет хората трябва да ме ясна, че това е част от сайта, ама дори ако щете горе в навигацията, нали, в смисъл аз искам да продавам рецепти. Бакалията ми е нещо там странично. Така, количката. И ето горе-долу така изглежда сайта в момента като го скроне човек. Знам, че логото е много лилаво. Знам, че това не го навява много на храна, но съжаление не можах да ви убедя тези хора, че не трябва да е лилаво. Сега, бързината. Говорихме преди малко оптимизация, факт е, смисъл, хиляди, ама десетки, стотици, може би, проучвания показват, че хората не обичат да му е бавно. Никой от вас не обича да му е бавно, сигурен съм. Освен определени аспекти. Но там няма да го интересува. И така, имплементацията. Си казахме, смисъл, нещата се влизат в практика и започваме да виждаме къде и колко много сме сбъркали. Много е важно. Защото, нали, всъщност работата по един проект започва с пускането му на вода, защото всичките тогава теории, които сме имали, не, всичките такива невероятни усилия, познания, които сме сградили, идва другаря потребител и вместо да се направи за него налево, почва хоп, пътеката. И ние трябва да мислиме всъщност този другар минавайки по пътеката, защото това не е експириенс, защото минавайки по пътеката, да, наистина него може да бъде по-просто, но той може по някакъв начин да заобикаля над някакви неща, които ние искаме да му кажем. И сега пак казахме тук, скоростта има значение, задължително си искайте тракинг, защото нямате, иначе ако не знаете, ще дам пример с маратона, аз ако не си нося часовник и по някакъв начин не си следя времето, което по един или по друг начин да ми говори на мене аз къде съм, няма да имам идея дали върша нещата правилно или ги върша грешно. Тоест аз няма да имам идея дали ще завърши за 4 часа, 5 часа, 2 часа, нали, мечти. Няма да имам идея, ако няма тракинг, тотал ще та. Не забравяйте в имейли, аз тук съм го написал имейли, защото съм най-лесно, нали? Не забравяйте последващата комуникация. Тук преди малко споменахме пингдъм, ползвам пингдъм, чук, в смисъл хората в момента, в който има някаква драма, даже в момента малко прекаля, чук, получавам нотификация, приложението, имейл, смс, нали? Няма начин да не разбера, че сайта по някаква причина е падал. Но мислете в посока, така че мислите да давате опция на потребителите, да имат някаква последваща комуникация с вас. Задължително се защитавайте. Значи аз имам, че ви покажа даже тук едни примери след малко, с които работиме, даже особено с колегата Георги. Значи несекюрнатия сайт може да ви довлече изключително много неприятности и драми и задължително бъдете GDPR compliant, защото не се знае, знае ли се. Така, и оценка. Значи всъщност, пак хубаво е преди да пуснете нещо на вода, задължително да мине през някакво вътрешни теста. Вътрешни, разбирате, сигурен съм, че имате поне по 10 приятеля извън Facebook, които може да отидете, да ми покажете, да ми кажете какво мислиш, харесва ли ти, не ти ли харесва, върши ли ти работа, не ти ли върши работа. И много важно да внимайте с кой тестът. Защото ако тествам сайт с майка ми и с брата, ще получа два много различни резултата. Не ще фу! А друга ще кажа, точно се е сега да използва, защото брат ми е фотограф и дизайнер. И сега още един проект на WordPress, който сме дигнали тук, изключително много с колегата Георги, Freedom Online BG, и нашата си медия за информационна сигурност. Супер прост и в интерес наистина, даже в момента много елементарен сайт, да, обаче при на това нещо балансът му е под 20%, което е моя лична гордост. Защото нали, тук колегата ми Христо, пък той си пише по него и постарахме се го направим така, че да набиваме на хората информацията в очите. В смисъл не е перфектната медия, не е най-красивото нещо, не е най-фенси нещо, обаче на нас не върши много яка работа. Включително и генерирането на трафик, последствие е простичко. EZBG е моя, не знам как се кажеш, моята лебедова песен. В смисъл това е проектът, който съм вложил, може би най-много усилия, който в момента е до абсолютно никъде, защото има толкова много неща, които искам да направя на него, обаче просто все не остава нещо време. Но всъщност тук успяхме да направим така, че реално този сайт с магазина в последствие, който върви към него, успяхме за година и половина да му отворим към вържен ред. Буквално. Само като сменихме някои елементи по дизайна и само като го направихме два пъти по-бърз. И като реално опростихме комуникацията.
И тук всъщност идва това, което ви казах преди малко като процес, защото всъщност този сайт далеч не е просто презентационен. В смисъл, тук казвам преди малко, хората, голяма част от вас съм сигурен, даже сега да питам тук в тази зала, някой има ли, който се съмнява в ефективността и смисъла изобщо да използвам антивирусен софтуер? Ма ние всички сме с макове. Но той ма и за мак. Той ма и за мак. Я чакай стой сега, тук гледаме ми въпрос. Има ли вируси за мак? Да. А така. Не, не сте ги виждали още на живота. Пожелавам ви да не ги виждате вместе. И тук идеята ми това е. Смисъл, този сайт, освен чисто презентационна функция, т.е. той трябва да угоди такива хора като ваш читат, то... Смисъл, знаете ли, той има такъв лав с крокодила, нали? Върви един по улицата и руси песик. Знаете ли? Ще го кажа все пак. И руси песик и ги спира по лица. Ко правиш? И почи руси песък. И хубаво, що русиш песик? И против крокодили. Еми, то няма крокодили. Еми, що бруса песен? Така че да, в смисъл, може да, ням, може да не сте ги виждали, ама ги видиш, това е кофти. В смисъл, не е много приятно. Та всъщност тук, в този сайт се опитаме да комбинираме някакви основни неща. Първо да ви снимем какво прави продукт и защо имате нужда от него, как да си го купите, да си го купите, и не, не, как да си го съпортите после. Защото всъщност ще си изненадате каква огромна част от целокупния български народ, който има компютър или телефон, не може да си инсталира приложение, за която инсталация изисква 6 клика, сумарно, като един етап на клика да стартираш инсталане. Два от тях. Паже на Mac е по-лесно, drag and drop. Ест, благодаря ти. Ема, те Mac там е трудно. Да. И всъщност общо взето, карахме тук един тон усилия, направихме се възможни сравнителни таблици чудеса и пак казвам, успяхме да дръпнем тройно, да си дигнем към вържен рейта, което е моята лична собствена гордост. Baseline е една компания, която се занимава с едно ниво над антивирус, смисъл там са услуги в областта на информационната сигурност, т.е. защита в реално време и така нататък, няма да обавам. Baseline го пуснахме на вода преди месец. Балансът тук е 10%, в смисъл от 80%, как го свалихме, просто разбрахме, че хората изобщо не разбират за какво им говорим ние. Те хора по никакъв начин не осъзнаха какво е валюто на продукта. И всъщност променихме начина, по който представяме услугите, намалихме фенсито на сайта, нали сме вече няма толкова много картинки, толкова много маркови и така нататък, и топ извънеш вече проработи. И тук една друга компания, смисъл е контакт, направиха чудеса от храброст. Не знам дали сте сблъскали с куриерска услуга, но тези хора направиха чудеса от храброст, така че да упростят начина, по който представят, че всъщност тяхната работа не е просто да фанат пакета и да го доставят от точка А до точка Б, ами покрай него може да има изключително много допълнителни услуги, като например тестове, прегледи, наложени платежи и така нататък. Така нататък. И накрая, но не на последно място, цялото това нещо, което ви го казах като процес, т.е. ресърча, анализа, промените и така нататък, това не свършва с пускането на сайта. Тогава започва. Благодаря ви наистина. И сега, ако имате някакви въпроси, с удоволствие ще отговоря. Е там горе. Здравейте. Добър ден. Имам два въпроса. По пътя към UX има ли определени инструменти, които да сме сигурни, че потребителите винаги приемат добре? И има ли въпроси, които задължително трябва да зададем ние на клиентите си в началото, още при дискусиите? Първи въпрос. Има ли инструменти, които винаги приемат потребителите добре? Да, като им говорите ясно и недвузначно. Да, реално влизайки на, т.е. опитвайки се да свършите някаква работа на потребителя, вие не трябва да задавате въпрос. И той като прочете описанието и се чуди са, какво беше това сега? Я за какво съм тук? Това е инструмент. По-скоро трябва да набиете в очите ясно, аджиба какво му носи този продукт, а не. Ма ясно, наистина. Нали? Те разни там замъглени познания от сорта, ние оправяме вашия живот. След нас ще сте супер, нали? Смисъл, като отидете на туалетата сутрин, няма да мани квадрама. Няма. Те неща са твърде абстрактни и не връщават. Това е едно. Второто, има ли въпроси, които трябва да задаваме? Смисъл, няма някаква рецепта, която да ви каже да задайте едно 2-3-4-5. Тук е по-скоро въпрос на вас да мислите, да анализирате това, което са правили потребителите в момента и на база на това ще изникнат въпроси. Така че, смисъл, не мога да ви кажа със сигурност. Да, трябва да питате задължително колко е часа преди да започнете, но няма така рецепта или поне аз не я знам всъщност. Здравей, Василена. Здрасти. Здрасти, Ицо. Два въпроса имам, ще читна докато имам микрофона. Първият е
мапваме потребителското поведение, процес, през който минава потребителя. Какво правиш, когато имаш няколко възможни такива пътеки? Например, предполагам, че при ЕСЕТ хора идват за да видят цената и да си го купят директно, хора идват за да се намерят контакт, защото имат допълнителни въпроси или нещо подобно. Как го балансираме това? И вторият ми въпрос е любимия на всички лектори, препоръчени някакви ресурси за мен като прост маркетолог, къде мога да почна да се обучавам за UX повече? Good. На първият ти въпрос, да, има много потребителски пътеки. Всъщност на сет са някъде около 8 или 9 различни сценария, които сме разгледавали основно. Как това им приоритизираме? Тоест, виждам, общо взето, буквално се правят на любимите на всички АБ тестове. Първо съм да сменям карусела, първо съм смеям да пренареждам съдържанието, които са ми първите три неща, които вижда потребителя, за да мога да се ориентирам. Дали, в момента, в който тръгна да ми се качва баланса, например, като сменя карусела и примерно да речем от това ми е новия продукт, скоча на купи си сега и после скоча на, примерно да речем, земи сапорт. Нали, и следа баланса какъв ми е. Там, където е най-висок баланса, нали, т.е. където ми е най-нисък баланса, това е посоката. Т.е. Значи, трябва да сме наясно, че никога, нали, няма как, ти го знаеш по-добре да огреш. Наистина не сме слънцата, че даже слънцето не грее навсякъде по всяко време. Но въпросът е, че трябва да се приоритизираме нещата и тук това е начинът. Т.е. следиш поведението на потребителите. Може да пробваш супер, може да ползваш супер такива тривиални инструменти, като например въпрос. Може да питаш потребителите си, ти за какво дойде тук. Или какво да подобря по сайта си, така че стане по-удобен за те, и на база на това да си вадиш изводи. Нали, в смисъл, аз вярвам в два типа измерители, качествени и количествени. Нали. Количествените е ясно, аналитици и други такива инструменти, обаче имало случаи, в които съм бил задрънен. В смисъл, наистина, три различни неща, един и същи баланс. Аз си помня какво правя. Нали. Питаш хората, в смисъл, буквално. Има ли откъде, че те ще ти пратят после линк, ако някой иска, между другото, имате ми имейла, тук може да пишете, ще ви върна с удоволствие за такива ресурси, защото са някои, които аз следя. Други въпроси? Там. Аз се казвам, аз приятно въпрос е в кой момент, винаги когато сайта ни работи по един начин, да кажем, има едни 20% от хората, които не са доволни от това как работи. И въпреки че останете 80% са супер, нещо не им харесва на останете 20%. В кой момент, и ние сядаме и мислим сега, кое да променим, как да го променим, да е по-лесно, да се съобразим всички хора. В кой момент решаваме, че няма как всички да са щастливи? Или какъв е начина да намерим какъв е начин всички да са щастливи, ако има такъв? Събужда се сутрин, но съзнаваш, че няма такъв начин просто. Yeah. За съжаление. В смисъл, не, шегата на страна. Факт, аз поне до момента не съм се сблъскал с някаква ситуация, в която 100% ще ли кажат, е, това е. Винаги ще има някой, който е нещастен по някаква причина. И тук въпросът за тебе е дали те 20% всъщност са ти core target, защото ако те са ти core target и те са нещастни, имаш сериозна драма, другите 80% не са ти релевантни. Обаче ако 80% от core target е щастлив, 20% имат някаква драма, опитваш се да разбереш дали можеш да направиш нещо, което би си струвало времето, инвестицията, парите, усилията, така че да ги направиш тях щастливи. Защото, нали, тук има един такъв много тънък момент, затова ти трябва да бизнес хора в целия цикъл. Защото бизнес човек е той, който ти мисли. Аз ако извадя 1000 лева, примерно казвам, дали ще мога да ги изкарам просто тези 20%. Нали, защото в крайна сметка бизнеса, освен, нали, в чисто позитивната си част, когато ние променяме средата, да правим продукти и услуги, които правят живота на хората по-добър наистина, все пак се прави, за да изкараш някой друг лев. Дори не пилотите изкарат някакви пари, с които да си покрият разходите, макар че трябва да са 0 на края на годината. Но тук въпросът е, че мислиш, просто разбираш, въпрос на бизнес логика е тук. Дали инвестицията в тези хора ще ти се отплати, поне да си покриеш разходите. Поне да си 0 на 0 или да не си толкова на загуба, защото пък можеш да кажеш, че по 2 си конвертира и почнеш да печелиш повече в тях бъдеще. Не печалбата, не. В никакъв случай. По-скоро дали усилията си струват. Тоест, ако ти да се опиташ да годиш на 20%, които харесват черно, спрямо 80%, които харесват бяло, дали ще можеш да го направиш така, че да намериш баланс, т.е. някъде силото, така че да бъде окей за всички. Защото ако тръгнеш да си вееш и те с бялото ти кажат, не ме кефи повече, тръгвам си, това също е част от уравнението. Тоест, парите сами по себе си не са драйва. Но трябва все пак, нали, да има някаква разумна, разумна преценка, дали това няма да ти навреди по някакъв начин и да ти навреди на приходите дългосрочно. Не да изкараш повече, а по-скоро дори няма да загубиш. Защото може да се окаже, че така, че тези 20% да им годиш, ще загубиш половината от тези другите 80%. Супер, нека да благодарим на Христо, че трябва да прекъсна, че излизаме от времето. Ако някой има други въпроси,